Скъпи съпартийци, съратници и съграждани, искам да изразя позиция на нашата партия Русофили за възраждане на Отечеството относно последните събития в държавата и по-конкретно споразумението за парламентарно мнозинство между ГЕРБ, БСП и ИТН. Без да сме били изпълнени с голям оптимизъм по най-важните днес въпроси в света, въпросът за мира, имахме очакване, че новото правителство ще промени в някаква степен отношението на официална България към днешните геополитически предизвикателства. Тази плаха надежда се основаваше както на заявки за промяна в геополитиката на световния хегемон САЩ, така и на факта, че в тази коалиция се включва съвкупност от леви партии и формации, които на думи винаги са издигали като свое знаме мира и винаги са претендирали за конструктивно отношение към Русия. Подписаното вчера споразумение за управление, за съжаление, уби тези надежди. От споразумението ние разбираме, че новите управляващи ще подкрепят суверенитета и териториалната цялост на Украйна. Преведено на нормален език, това означава, че официална България се включва в хора на ястребите, които отхвърлят всякакъв компромис и всякакъв диалог с Русия. И то в момента, в който според проучване на Киевския международен институт по социология, публикувано на 3 януари 2025 година, около 38% от украинците, забележете, са склонни да отстъпят част от териториите на страната, за да се постигне бърз край на войната. Внушителен процент от украинците искат мир, включително и с цената на териториална загуба, но България е по-украинска от украинците и ще се бие, докато се гарантира целостта на Украйна. В декларираните геополитически ценности на споразумението има думи за украинска територия, но няма и буква, забележете, на притеснение за съдбата на украинците, физическата им съдба, които приемат руския за свой роден език. А те са по-твърде занижени социологически данни, поне 20% от населението на днешна Украйна. Споразумението ни казва, че ще поддържаме активни позиции в рамките на ЕС и НАТО, съобразени с националния интерес, колко по-активни от сегашните. Сегашната натовска активност не е ли достатъчна? Или трябва да сме още по-активни, например като разположим ракети насочени към Русия или изпратим на фронта наши български граждани, войници? И кога формулирахте националния интерес? Ще питате ли социологически българския народ дали иска враждебност прямо Русия или напротив? Споразумението ни съобщава за активно участие в политиката на Европейския съюз за възпиране на чужда агресия. Коя чужда агресия ще възпираме ние? Няма ли най-накрая да се откажем от малоумното папагалско повтаряне, че след Украйна Русия ще започне да напада наред европейските страни? Нищо подобно. Списъкът на слагаческите и обслужващи чужди интереси цитати може да бъде продължен до безкрай. Национално Русия ли е България във всички геополитически конфликти да бъде в редиците на губещата страна? Национална Русия ли е огромното разминаване между поведението на българските политици и светоусещането и ценностите на мнозинството от българския народ? Благодаря.